уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Добре дошли в Ловеч, където е големият матч днес. Един срещу друг излизат отборите на Берое и Левски. Финал в турнира за Купата на България. Кой ще спечели Купата? Това се питат всички 8000 зрители, които са изпълнили трибуните на градския стадион в Ловеч. Стадионът, който приема, има честа да бъде домакин на този голям матч. Гол! Купата е за Берое! Берое печели Купата на България! Изключителен успех за старозагорския тим, който ликува в един полупомрачителен матч. Тук думите са излишни. За втори път в своята история Берое печели Купата на България. Това е стадиона, който привържениците на Стара Загора обичат, истински обичат. През 2010 година гол в добавеното време на матча на Дончо Атанасов донесе първата купа. А сега Дуспи определиха носителя на Купата на България през 2013 година. Това е отбора на Берое Стара Загора. Феноменален матч. Аплодисменти и за Левски. Сините даваха всичко от себе си. Компенсираха всички грешки, които допуснаха в последните минути на редовното време на матча и направиха свидетели на един грандиозен спектакъл. Берое обаче излезе печелившия при Дуспите. Точен удар на Елиаш. Това беше последният фрагмент от този шедьовър, който имахме възможност и удоволствието да наблюдаваме в ефира на Българската национална телевизия. Каквото и да кажа, ще бъде малко. Направихме си матч труден, уникална драма беше, но за радост на всички нас, за цяла Стара Загора, успяхме да спечелим на рулетката на Дуспите и взехме купата. Мисля, че заслужена победа така. Еуфорията е голяма, също и емоцията. И така. При 3 на 3 помислите ли, че губите матча? Може би да, имаше малко нотка на такава мисъл, но се умяхме да се противопоставим така в продълженията на Левски. С малко късмет победихме. Мога само да благодарим от мое име, от целия отбор на тази невероятна публика, която пропътува този път. И се радвам, че ги зарадвахме, въпреки че е така малко инфарктен матч, но важно за победата. Над 4000 души се включиха в празненствата за спечелената Купа на България по футбол Берое пред община Стара Загора. Освен много песни бе организиран и заряд за ознаменуване на победата. Почитателите на футболния Берое посрещнаха на площада пред общината Стара Загора своите любимци. На построената за целта сцена победителите се радваха заедно с своите фенове на завоевания за втори път след 2010 година трофей. Футболистите бяха поздравени от кмета на града Живко Тодоров и от изпълнителния директор на зеленобелите Боян Боев. С много аплодисменти, песни, шампанско, фойерверки и заря бяха поздравени всички футболисти и ръководството на Берое, а феновете празнуваха втората купа в историята на клуба до ранни зори.